Здравейте хора, аз съм Драгнат на 12 и днес ще играеме сървър. Да видим какво е. Аз ще играем MSP. MCP. Това са... Този сървър, един мой приятел ми го показа. И ми каза, че е доста як. Аз още не съм влизал в него. Първ път влизам и виждате музичка малко бавно зарежда. Чакайте си, интернета. И сега да видим какво има. Казва ми, че има Hunger Games. Я остана. Казва ми, че има Hunger Games, Walls и другите два забравих. Сега ще видим. Това е Boom Sky. Има Boom Sky. И... И сега ще видим какво беше последното. Ето това е The Walls. Пусти ми спида. Така. Може съм да летя. Това е Color Brightness Party. Аз се чувам. Ще отида на Color Brightness Fast. Ще отида на The Walls. Плюс между The Walls и Boom. Айде, ще игра Boom. Как ставаше? Boom Sky. Ще игра Boom Sky. И... имах... качил съм 3 клипа и 3 бяха пел. В първият клип стана един бък и беше само 1 секунда. Третият клип... какво стана? Не си би избрал отбор. Третият клип вече беше такъв... Третият клип вече имаше бъгове. Трябваше да игра Skywars, но играх минигейм, защото Skywars ми лагваше. И изтрих Skywars, ще играм на друг Skywars, но не са. Може пълна и Hunger Games. Аре, йоп! Трябва по-високо. Опа. 4 на 4 сме, виждате долу. Айде! Оцели някой. Айде! Една стрела. Няма да стигнете. Опа! Един умря. Станах още 3. Твърде на високо. Не. Случайно задържах. Опа. Ние да вземем да помагаме. Ето ще го целим. Стига. Остана само един. Айде да го унищожим. Сега да им TNT ще му го разбия това. Айде. Не! Сега... Айде, целете. Айде с TNT. Не. Бъде, няма да ме цели с TNT. Бегай! Да не си посмя да ме целиш, бегаме. Айде, целим го. Айде, оцелвай! Ти, аре.
От нашия двор само един е умрял, иначе всички сме живи. Аре! Мали, доста е лесно. Не! Мали. То изобщо не е шега работа. За един човек е доста силен. Не! Айде. Не, мъксът мен. Не! Стига де. Убийте го. Мога да летим, както се нарече. Убийте го тофу в капан. Виж го. То вместо да отида да бяга, си е на едно място. Ако стана. Видите, аз съм невидим. Безкрайно вече. Съм мъртъв, ето виж как изглежда. Но яко. Ако искате да направя уроци на Майнкрафт, в някакъв лоб да правя уроци, напишете ми в коментарите. Ако искате да правя Майнкрафт уроци, напишете в коментарите. Айде, сега ще пробваме Hunger Games. Айде да лаус. Сега да го питаме какво. Касан. Влезай. Стига де. Мръднах напред ми пусна. Правим. От има сървет. Влизаме в някакъв. Red Buy. Ще влезем в Red Buy. Аз съм единствени в Red Buy. Да бях видял хора. Сега поне ще се опитам да си правя паркур. Ако им изобщо. Би трябвало. Ето. От първи път. Не, стига. Ето какво пише. Паркур. Какво ти пише? Стига бе, никой няма. Не. Това е яко. Добре, може. Опа. Значи сега видим на къде. Начина там. Тук е една. Опа. Какво трябва да правим? Jump to her. Да не. Какво? Хора, знаете, не съм много добро в английски. Стига де. Став. Enchanting table. Дали... ще вляза пак ще вляза, че няма изобщо хора. И така... Смятам клипове да ги правя по 15 минути, така че... Не смятам много дълги. Ако искате по-дълги или по-къси, кажете ми.
Пишете в коментарите по-скоро и това. Има някакъв... Да, пишете, че сме двама. Той избрал ли отбор? Той е син, значи ще бъда червен. Активно на паркура. Днеска... двама са. Не, стига. Супер, че поне тук с историята. Ето толкова също чета. Стига де! Цъкнах част настрани. Вече сме 4. Не. Стига. Ето. Не успях да съкна два пъти хубаво. От един отбор са цели 3. Я видим от други отбори. Жълт. Само аз. Вече сме двама от зелените. Ще ме гледате, бе. Стига, де. На къде? Тук изобщо не може. Бегай! Противник! Бегай, бе! Така ще бегаш. Look up. Info. Furcraft. Да има пръкът. Хайде да ще има сме. Задължително да сме 24. И 15 минути и PvP. Това са 4 отбора. Divide in 14 and form but separated with walls. After 15 минути, walls will collapse, which mean that PvP starts. Стига, бе! Тук трябва да има човек. Айде. Ще размажа най-вече. Шигам се, който ми се пада. Да знаете, че в предишните сървъри, които съм ги пробвал вече, в смисъл съм ги играл. Как да ви кажа, ето скин. Сам съм си го направил. Ще има друг епизод, в който ще пише как да си направите скин. И този скин този скин сам съм си го направил и в някакви сървъри го виждам същия скин. По много пъти.
хора ще спра клипа и ще го пусна като почне битка. Айде до после. Здравейте хора, чаках поне 10 минути чаках и нищо. Виж какво намери. Той е същия скин като мен. Виждате много добре. Това е един копирач. Ето и още един. То всички еднакви. Ето си виждате. Айде, ще влезем в друг. Казва, че има много хора. Но я пише опа. Сега. 0, 0, 4, 4, 0. Влязох в един. Значи... Да ви кажа, няма да играем Лоус. Няма хора. Така че, ще видим минигеймс. Hunger Games. Сега забравих, че у нас с хората, които са ме копирали, може да е някакъв бък. Опа. Аз се влизам в Hunger. Free what? Free wizard. Wizard. Има само 21 човек. Да спускам това. Или това е някакъв бък, или наистина с моите скин. Опа, случи пак. Стига беше стима вече. Оп, пата някаква. Лаги нещо. И пак се четима. Тут петима, так му четима и сега пак петима. Айде. Още една. Стига. Значи, какво да играме? Добре, няма по-трудно да играем, значи ще избереме Bed Wars. Сега ще видим какво е Bed Wars. На Bed Wars се лопна. Ако искате да влезете в такива сервери, където ви искат имейл в парола, напишете това, което аз писах, само че вместо логин напишете регистър и
Вместо Dragon 12, каквато искате вие парола. Tips, Bricks и аз тия де. И да искам да видя какво е. China, на мен любимото ми е просто единствен сървър, който си сам се развиваш. Другите виждат 4 от 4, мисля 4 двора с 4 човека. Там двама по 4, вече пълен. Ще влезем. Само дано това да не е. Добре, не. От един готин. Ние трябва да си пазим леглото, да не го унищожат. Той като е глас. Ето, само че вместо Diamond има това нещо. Това е айронът, само че дет не може да съпва. Това е голдът, нали, в Еглас. И това е малко много лесен. И злато, където е в центъра. Ние нямаме такова да си съпваме тия неща. И в центъра е злато, т.е. по-диамант. Кой ме удари? Значи ние сме зелен отбор. Броня. Нещо по-тъпо е, защото няма всичко. В тази пръчка е вид оръжие. Така се нарича и сега си взема блок. Да. Да си взема блокове. Доста път съм побежал. Не е много. Трудничко си е все пак се победи. Играят с истински хора. И изобщо не е лесно. Сега тук, където имаме на това. Тук има айрон и то много. Два или един генератор беше, или два, едно от двете. Или един, или два, не се среща. Колко генератор е. Вият един вече отишъл на мита. Аз нормално... Да, два генератора. Аз нормално взимам си блокове, веднага отивам към мира, без взимам брони такива, но изчаках за да ви обясня как се играе. Имаме доста айрон, да се върнем да си вземем храна, брони и по-добри оръжия. Така. Това всички си. Кирките са най-хубавата кирка е ефтина. Лъкът е всичко злато, както знаете, и тук един айрон меч ще си взема. Май клипът стана малко дълъг, така че свършваме този Bed Wars и приключваме клипа. Стана доста дълъг, като се опитахме да влезем в Wars. Чакай малко, чакай на моята. Чакай. Супер, че не избързах, иначе щях да скоча да я атакувам. Ела ми тука. Скочи. Ще натакуваме. Ела ми де. Не. Виж как нупсата. Не да отивам до мен, да поне взема. Ела ми тука, разкочи бе. Ме само да ми чупиш неща. Стига бе, не мога да ударя. Ела ми. Та сега ще го чупи. Кажем колко ще мога да взем за айрон. Да. С айрон може да си купим
имаме блокове, специални блокове вече за това, за леглото да го градим. Но вие дали може да взема нещо друго. В кирката е злато, някой меч пак злато. Не, няма си. Те също са го градили, иначе на кирка. Имам ли за да я? Трябва ми един чест. Тук да слагаме. Стана гарното. Чакай. Ще визна на по-късно. Знаете, че ви казах, че е визуна. Обърках се. На мен визуна. И виждате, много е по-лесно от самия Егуарс. Тя да ви кажа, не мисля. Вие, ти трудна и лесна и двете. Стига. Стига. Какво ми бие? Лак. Стига бе! Не е честно. Ето на камница там, това не е честно. Сега ще направим. Тия двете ли бе? Двата ли лави? Сега ще shift. Не. Пучи, ще ви пи... Не, няма стане. Имам си блокове, сега ще направя мост. Сега ще нападна. Сега ще нападна дръв. Стига бе, как не падна? Сега черен мен ще ме нападне. Знаех си. Пуй! Не, затова съм взел чест. Сега това да е... Да, това ми е обрал всичко. Пуй! И виждате, трудно е, доста е трудно. Не знам нещата. Трябва ми само малко злато да е. Ясно е го... Да, фак. Да не се бях намесвал. Не. Това бе на късно. Тояшка мога да не бия много дем, че му доста изблъска. Мен доста ми пъска. Ай са. Готово, падна. Не. Ела ми. Тия. Лилата са си направили проход към това. Измамни. Направили си проход и са го трудна играта. Аз сега... Стига бе! Вижте, голям летард съм. Така. Ако са няма да после. Киток. Да имаше брадви. Аз нямам такова. Ето вече имам доста. Стига. И пържолки. Има много по-лесни мапове. Стига бе!
Виж, че имам лак. Сериозно. Мамка им. Те се опитват да ни го разрушат. Да, я взех ли скирка? Не. Забравя се. За мен. Доста е трудно, който първи стигна до мида, винаги го паси. Аз така правя като цяло. Не. Ако бият, видях меч. Ето оранжев. Оранж. Стига, аз пак във водата. Не! Стига, бе! Пак поне 3 пъти. Мамка му. Ти няма да се довереш до леглото. Ние сме грин, не. Ако умре ни доробва нещата, айде. Мога го уби за нещата. Или не се сеща. Хора, стана доста дълъг клипа. До тук ще свършвам с клипа. И хора, ако ви харесал клипа, ткнете лайк бутона и довиждане.